тръгват. Много ти благодаря, Иване. Естрогените ми взеха връх на тестостерона. Беше толкова мило, толкова трогателно. Ще започна с един цитат от един човек, който смятам, че заслужава да бъде цитиран. Вече съм го споменавал веднъж. Джоко Росич, който наскоро си отиде, каза, че е правил всичко важно в живота си, за да направи впечатление на някоя жена. Смея да твърда, че с повечето мъже е така. Трябва ли по някакъв начин да смятаме, че се подценява Георги наистина? Въобще тук имаше толкова истини азбучни. Напърво, аз не знам откъде започна, защото... От Брадатия Кашпировски започни. Това е Брадатия Кашпировски, твой колега. Всички... Направаме шишардиса. Да. Успя да му вмени три неща за 5 минути на човека. Той изобщо не си ги е помислил никога, обаче Иван. Не, ми но си това е така. Не е си добре, прав, Вито, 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 не си прав. Да, да. Човека... Човека е напълно на ясно, няма достатъчно самочувствие да си признае, че е влюбен. Първо, докато го гледах, си помислих колко пъти сме жалки мъжете и всички мъже. Колко сме жалки, когато... Сигурно погледнато отстрани. Да, когато желанията така надминат възможностите в определена ситуация, желанията им е чисто физиологическите желания. А физиологическите желания, когато си изолиран, могат да вземат връх. От друга страна, наистина той вероятно се срамува да каже всичко, което изпитва, особено ако знае, че получи отговор не. Всички сме били в тази ситуация. Абсолютно е наясно, че това е кауза пердута, никакви шансове и цялата тая история. Знаеш какво ми прилича? Той просто обича много... На един човек, който много прилича автомобилите и са го пуснали в една затворена автокъща. И той не отива да си вземе едно седанче да го пробва, а отива да си вземе една грамадна лимузина. Аре бе, играеш, навънка, играеш много банки... харчи и има скъпи части. И никога няма да я вземеш навънка. Разбираш ли? Просто... Сигурен съм, че те двете няма да се съгласат с тебе. Ще се съгласат абсолютно едно към едно. Много пъти само заради ниско самочувствие може да загубиш нещо, в което може да се целиш. Защо бе не е лошо да имаш реална представа за себе си, а не ниско самочувствие? А, не, не, не. Много пъти са ми казали, няма стане и става, знаеш. Ще направим кратка пауза. С Георги се сравняваш. Ще направим кратка пауза и ще питаме и дамите също с каква е женската гледна точка, след което се пренасяме на арената за голямата битка. Останете с нас.